Аз отида да иска вода от попа, той ма фана за кура. Аз затова в Бачковския не съм стъпнал над 20 години. Интернет, напишете оргии в еди кой си манастир да видите. Даже она баба, те махнаха май клипа, където продаваше свещи, на дядо поп правише свирки. Има го в интернет. Направо си ма фана за кура, попа. От коя вода искаш чедо, от коя вода има копна ма за пакетчето. И аз да ида там да се моля. Не, вашата мама е, ба. Не мога аз да ида някъде, където ще гледат с палаво око. С палаво око ще гледат. Не е хубаво да знаете. Фана ме. И викам на жена ми, то педарас ма фана за кура, вика, давай да си тръгваме от тука, повече не се занимавай с тия малоумници и си тръгна, защото това са педерастски работи.